Категория до 93 кг в червения ъгъл от Warrior Поморие. 5 победи в ММА. Практикуващ самбо Наско Джамбазов. Наско Джамбазов всеки момент ще се покатери на ринга. Предишният двубой бе изключително качествен. Имаме сериозни основания да се надяваме, че и този мач ще бъде такъв. Не само защото си изкачваме нагоре в килограмите. Тук категорията е до 93 кг. А и защото Наско Джамбазов има вече цели 5 победи в смесените боеве. Опонента на Наско Джамбазов в синия ъгъл тази вечер. Шампион на България по бойно самбо от София Олег Илиев. Нека обаче видим кой е неговият опонент. Той се казва Олег Илиев и е републикански шампион на България по бойно самбо. Тук със сигурност ще имаме един сблъсък на много високо ниво, защото и двамата състезатели имат опит в самбото. Олег Илиев от София, шампион на България срещу Наско Джамбазов, който също е състезател по самбо, но пък има по-голям опит в свободните боеве. Виждате тези момчета колко са мощни. Кой от тях ще излезе победител? Ще разберем след не повече от 10 минути. 2 рунда по 5 минути. Това е предвидено в програмата. Както много добре знаете обаче, те изобщо могат и да не завършат. Наско Джамбазов с червените гъщета. Олег Илиев с червените. Личи си от пръв поглед по-добрата физика, която има Наско Джамбазов, но виждаме каква размяна на удари. Сега Олег Илиев е много неприятно взема, тъй като е на земята, при това в по-неизгодната позиция. Дали няма да видим развой на срещата, както в предходния двубой. Добре, Наско Джамбазов си осигури ранно преимущество. Тук сега се опитва да задуши своя съперник. Дали обаче ще се достигне до това? Точно така. Край на този двубой. Наско Джамбазов взима победата след светкавична атака още в самото начало. Просто не даде на Олег Илиев да диша. Виждате какъв хубав хайкик. Точно брадичката и след това при размяната на удари в ъгълът на ринга. С този хитър прием Наско Джамбазов свали на земята Олег Илиев и оттам нататък всичко бе ясно. Прекрасен матч, уважаеми зрители. Победител от него излиза Наско Джамбазов.